сме приятели, имаме тежка задача. Имаме да организираме целия ход, да го организираме и него. Тези кадри са нещо, което най-много ме притеснява. Нека разкараме всичко тук. Разкарахме дори и телевизора. Сега ще разкараме всичко това. Всички тия табела. Между другото, открих нещо изключително интересно. Да ни знам, защо имаш малимба и бъде. Един шкаф е забелязал, че съм капен, но това как по-добре да го открия. Стойно претърсване на всички шкафа, лапоботами, нито една сфера. Ще ти се кара. Въпреки всичко, без своите инструменти. Вие сте майстора, ще правя ще за коля тук бе човек. Това работи, nevermind, да видим този шкафа на семейство, какво има на семейство и казва има точно или Славе, имаш проблем, преди да купуваш лапута, от перки. Тук помням, че Денисов няма никаква представа, че това, че Денисов няма никаква представа, че снимам реакция, така че кажете, ако искате да го снимам реакцията, когато се върне. Който е изтекал 20 преди 4 години, Дениславе! 4 години, Дениславе! Пак за повече няма да кажа нищо лошо. Лудя, кежо ли ми дропна? Още Netflix си. Прави се лего, този лего се не смеят, никакво се това няма. Аз се смея вътре. Пишете ми в коментарите коя искате да бъде следващата стая на Денислав, която да отиде бързахме абсолютно всеки един шкаф, която да време за организация. Тресите следващата част, вече няма време. Следващата организираме следващата част, вече няма време. Следващата организираме организация за шкафовете. Дали искате да снимам реакцията на Денислав, когато се върне?